Междувременно, двама други участници вече се подготвяха за един от най-мразените от учениците тестове – този по история. И така, изпитите по български език и математика завършиха. С каква оценка ще ви съобщя малко по-късно, както вече разбрахте. Предстои да проверим и знанията ви по история. Борислав и Ивайла, пригответе се. Ваш изпит ще се проведе в малката градина. Там ви очакват 7 портрета на български исторически личности. На голямата табло са написани 7 исторически факта. Вие трябва да поставите портрета на всяка историческа личност срещу правилния факт, отнасящ се за нея. Времето, с което разполагате, е точно 3 минути и започва да тече веднага, след като отворите вратата на градината. Рибния буквара на Петър Берон. Вазов. Покритът на български народ не беше преди. Спасявам, Борисов. Източна Румелия и Кенежество. Цар Симеон I, Златния век. Симеон I, Златен век. Спасявам, Борисов. Ай, строгите български закони. Дервел или Хан Крум или... Хан Крум? Аз така си мисля, че? Да, бе. Твоя съм е княжество. Боже, къде ври, кой ще спаси, бе? Пускава рабите. Владимир Вазов. Борис, той е ти. Пуска. Пуста най-великите. Ми, май Борис ще трябва да е някой... Стига най-великата победа в българската военна история, битката при Дойран. Много ме е за историята, много. И докато Ивайла и Борислав се опитваха да се преборят с теста по история, в класната стая по български Гергана и Емил Каменов тъкмо установяваха, че преди години май не са прилиствали една и съща граматика. Аз вече виждам една табло, в която си изпуснал. Тук трябва да има В. Да. Главно В. Аз съм сбъркал с две букви. Отгоре. Аз съм ето към назад. Ама ти не си написал цяла дума. Кое не съм написал? Нали реалите не си го написал? Не, всичко съм си написал. Е, там е грешната. Тук съм написал, вместо тук. Съм преброил до тук. Аз съм преброил с две букви отгоре. А? Стига най-великата победа в българската. Не бе човек. Автор на най-строгите българските закони. Дервел. Крумови закони? Крумовите закони, да. Покръстването е цар Борис. То ли ще е? Аз мисля, че това е. Леденица. Крум покръства. Ай, Крум ще го славим тук. Той е спасителят на Европа. Цар Борис III. Той ли ще е спасителят, майка? Ай. Давай. Ми, покръстваме на българския народ. Цар Борис I. Постигане на най-великата победа в българската военна история. Битката при Дойран. Хан Тервел. Автор на най-строгите... български закони, Хан Крум, спасява българските евреи, генерал Владимир Вазов, извоювал съединението на източната Румелия с княжество България, княз Александър Батенберг, отблъсква арабите и е наречен спасителя на Европа, цар Борис III, наричат царуването му Златния век на България, да, цар Симеон I. Затова и аз съм сигурен. Да, това е 1000%. Това няма как да е. Очевидно плановете за контрол върху лагерите в базата и схемите кой да се номинира в събота вечер леко са поизместили историческите познания в Борислав и Ивайла. Нищо обаче все още не е изгубено, защото отбор отличници тепърва щеше да бори своя тест по география. Виждате тази голяма цветна карта на България. Имаме си синичко море, кафяви планини, зеленина, колкото искаш рай. Въпросът е, познаваме ли този рай? Опознай родината, за да я обикнеш. На тази масичка виждате 9 бели квадрата. От другата страна всеки от тях има картинка с историческа или природна забележителност. Щом дам началото на изпита, първият взима един квадрат и тръгва да тича към картата, като трябва да го сложи върху населеното място, към което забележителността принадлежи, и да го закачи с едно от габърчетата, които виждате до картата. При да лепне стикера, участникът е задължен да каже името на забележителността и върху кой или близо до кой град я лепва. След това хуква обратно и пляска ръката на следващия, и така докато всички 9 забележителности са залепени. Нямате право на нито една грешка. Времето, с което разполагате, е 2 минути. 3, 2, 1, старт! А, не.
Коя е? Какво пише? Самуилова крепост. Самуилова крепост. Айде, подсказвайте. Родопите май. Обаче не съм сигурен. Слагай, слагай някъде. Къде я слагам? Слагай, слагай. Слагай, не, не, да. Еми. Трябва да го забия. Следващо. Къде знаеш така? Панорамата Плевен. Е, трябва супер, да точно го говорим. Кое е? Коя е забележителността? Панорамата Плевен. Браво. Слагай. Връщай, давайте бързо, бавите се. Да. Поглеждай коя е. Мадарски конник. А, подсказвайте. Шумен. Южна България, Шумен. Шумен. Да. Шумен. Не, Южна, Шумен. Бе. Последно? Пътя София Варна. Видя ли го? Не. Давай, давай, да, давай, Виктория, Варна, давай. Пъти Варна, да. Южна България. Давай. Кой е? Кораба Радецки. Кораба Радецки. Русе. Свищов. Козлодуй. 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 Да. Рилски да, манастир. Да, да, да. Що не ви спаме на Рилски манастир. Ай, в супер, Рила. Е, браво. Така, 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 Вас Рила. Племен. Ето го Рилски манастир. Давай, давай, давай. Давай следващото. Казвай. Свети Александър Невски. София. Давай. Ще ви малко време повече. Царевец! Царевец, го знаеш. Оттам си. Следващия. Опа. Казвай. Така. Античен театър Пловдив. Бабар. Опа! Мале само моите греши. Браво! Крепостта Баба Вида! Видин! Къде беше Видин? Дунава! Там е, там е, да. Чаква вляво! Газ! Мале, аз бър. Газ! Стоп! Добре, хубаво с времето. Добре. С времето се справихте. Ей, ти къде господи на Хаско, бе? Там със сигурност не. Познаваш добре региона. Дай да погледаме. Само то. Не съм оптимист. Да. Стига да. Изпитът по география приключи. И така, пред участниците останаха само още два. Към кабинета по химия вече нервно крачеха Евгени и Марина. Чекай сега. Сто да припълнят чиста вода, Мая. Чекай. Уважаеми ученици, предстои изпит в химия гимназията. Пред вас има клоба, която съдържа водород. Периоксид. В мензорите донесе чиста вода, разтворена сода бикарбонат и разтворена мая. Трябва да изберем едно от трите. Mm-hmm. Да, с което като го изсипеме вътре... Тази мензора, да... чиято течност при взаимодействие периоксида, голямата колба ще накара да прелее. Имате точно 5 минути да обсъдите. Така. Чекай сега да видим. Чистата вода според мен не е. Водород. Не. Ммм? Мириш много приятно. Не става за парфюм, не го ползвам. Докато Евгений и Марина се опитваха да не вдигнат базата във въздуха, край пианото, последните двама ученици се готвеха за своя изпит. Той бе по музика, където Александър и Костя трябваше да създадат официален химн на картицата, за да получат шестица и съответно 250 лева в касичката на групата. Я ще ни говата, кръкорят ни червата. Аз съм за средното. Сода. За сода бирка бурнат, защото... За да прелее... Защото тя пени, разбираш ли? Тя буха. Но пък и от маята буха. Ама от маята също буха. Но според мен, аз съм повече за сода бирка бикарбонат. Аз съм за содата. Ти? И с маята буха. Може да е подвеждащо. Мхм. Но че Бонче искаш да играем. По-скоро мая. Мислиш ли? Мая, обаче маята, какъв химичен състав има маята, това въобще не си го спомня. Не го мериш, мериш гадно. По принцип содата е по-логичният избор. И аз, моето. Но всъщност тук всичко е нелогично. Но всъщност като си има преди, че тук всичко е нелогично. Дай да десам по пътя на логиката. А? Правим ли? Дръж колбата. Избираме сода бикарбонат. Сипвай. Сипвай, няма какво да го бавиш. Не. Не. Може ли да пробваме с другото? Чек. Дали няма да гърми нищо? Абракадабра.
Ех, мамка му! Маята набухва! Това ще изтече обаче тук. Не, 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 не го започвай, не го започвай! Мамка му, много ме яд! Пушка, много ме яд! Е, нищо ли? Ха-ха! Ха-ха! И нещо Емо Каменов да завърши на финала за... Някакво нечленоразделно. Не пропускайте картицата разтърсване и след рекламите, когато Александър Сано ще избухне срещу хората без достоинство в базата. Не съм длъжен да ям блайната на някой, който не е наред със себе си. Участниците ще получат резултатите от изпитанието си. Български език и литература се явиха Гергана и Емил. Че той има и нож в ръката. Нищо не съм казал. Андрей ще им донесе новина, която ще разбуни духовете. Вчера един от вас абсолютно умишлено запуши микрофон в санитарните помещения на първи етаж.